Аз се казвам Георги Иванов Черешаров на 16 години съм, уча в град Пловдив, в професионална гимназия по туризъм. Къде живееш по принцип? В село Габровица. Това коя община е? Община Белово. Добре, какви са ти любимите занимания, хобита? Риболов. Риболов? Супер! Кой язовир риболовуваш? Отделно Макен. Има ли риба там? Има. Добре, каква риба има? Пастърва.